И здравейте хора! Днес ще играем Brawl Stars. Днес съм отново слаб профил и ще се пробвам да престижна Едгар, като играем на Soul Showdown. То сега са някакви слаби, защото съм на само 500 купи, малко по-малко. Опа. Барлито. Барли. Аре бе. Ще го убия. Да го убия набързо. И шелката. Значи сърч. Имам 11 джема, тъй че едва ли ще загубя. Умирай. Умирай. Какво тук? Супер. Сега този Едгар няма шанс. Ла! Че се превърна в супернова. И та се най-силна. Защо си толкова силна? Трябва. Едгар е пак. Отново е Едгар. Каш съм? Би... Не, чак. Да. Би. А тук е. Къде си бе? Че кой си пак? Няма да не са. Аре, умирай. Най-добрия. Най-слабия по-скоро, ама. Айде се. Така. Убиваме. Ари, ще се убява. Те пак ботки. Спике. Фенбой. Елаче бе. Не. Ну. Дай ми. Не го искам. По-скоро няма. Скачам ви. Ето го Леон. Как ще ме оставят на толкова малко? Сега ще отворя този мегабокс. 9 неща. Дали ще ми даде нещо добро? Не, няма нищо добро. 200 джема. Събирам за Аля. Чакай, що? Епик. Дъбъл. Не. Само 10 джема. Легендари! Не, Star Power. Добре. Още 200. Голяма глупост ми даде. Да, не това. Чакай да отидем на Едгар. Star Power. Да, то. Да видим кой има тук. Хора, напишете долу в коментарите за кой да събирам. Леон, Кроу или Спайк. Не бе. Фък. Сега. Не. Сега трябва да събирам за Аля всъщност. Фък. Добре. Тук сега има някакъв бул, дето е на
Лоу, ама няма да го бия, защото избяга. Брат, как? Шилка. Шилка просто. На тебе скачам. Това е такова. Много съм слаб. Аз съм най-сая на света. Имам 216 джемата. Ако са не толкова много, не знам. Имам и 20. Така, сега гоня с господин Спайк. Защото е лесна жертва. Според мен. Какво се бия, да? Що ме биже? Убих го. И тебе ще те убия. Да. Точно ще. Nope. И тебе ще те убия. Щом влиза, ще го убия. Чакай, дай ми амбър. Опа. Уби го това пикло, сега идва. Сега идва и другия. Идвай бе, ще те убия. Чупа главата. Не. Да те брат, так му ще да му чупа главата. Това е скайлак. Oh my god, what the fuck? Имам много такива. 3 секрета. Много. 100 кредита. Стар дроп, супер яр. Да, брат. Посран лък имам, брат. Най-посрания. 2000. Така, кучийката сега, за да съм нацепен като... Не знам какво. Няма да ме скача. Убица. Yes. Да, спък. Спак. И начин. Не, четвърто. Имам 499 от 500. Как точно една купичка ще ми трябва? Сега моя броери сивата планета, значи имам всички броери, то значи сигурно добър. Ела бе, Роза ще я убият, аз Роза просто. О, да, то се добър с старновата. Още един уби той, то да ги убие всички. Паче. Амбър. Ела бе. Ела тук да ти го... Амбър. Най-добрата Амбър. Ела бе. Айди бе, сега ще ти... Ай, не. Какви са тези кристали, дет ми падат на главата. То с ко ми фърля. Не, нямам шанс. Не, чакай. Амбър е тая. Тая, не знам. Ела бе, ръшнима. Ръшни иска. Айде, лет. Първи. Имам 512 купи. И 17. Добре, благодаря. Не ме интересува. Така, имам тук да отваря. Много награди, бе. 500! Айде, събрах за Але. Сега ще изпробвам. Митик. Кой ще е новия митик? Тара. Добре. Супер. Епик.
Сега апгрейднах малко и трябва да е готов да се бие. Да ги преби там, че ако не ги преби, аз не го ще пребия. Чакай, какъв е този? О, добре. Тук се работи малко как мурче. Храстите тъй. Добре. Който е кова, брат. Сега съм не видим. Че няма... като бия някой съм не видим. То не мога да... ела. Не видим съм. Никаква идея как работи то спечава. Така, тук мога да скоча на някой. В този мотор отвънка, бе! Чакай, сега моля да бъда в този плато от пикня. Да! Мога да скоча даже повече, не мога, не знам. Как съм легнал като някой... Какво съм аз сега? Сухоземно, храстожно. Чакай, защо съм Спайк? Кой ти е казал да съм този фенбой? Спайк пуска... това. Окей, една последна игра може би. Ще убия 5 човека. Ако не ги убия, ще има още една. Да мога да се взема тези експото. И да. Биго. Окей, взех птиката. Сега отивам за Лили. Умираш. И ти. Ела. Ела, бе. Що те? Страх ли те, бе? Ела, моля те. Ела да бъдем приятели. Добре, убег. Много добри приятели сме. Амбър! Ти си! Спъми просто. Добре, 3 съм убил. От 5 трябва да убия още един и след това последния. И къде да ги намеря тези хора? Всички ти кемпят по храсти, сигурно. Опа. Ела тук, бе. Пица. Последния. Не, то не е последния. Не знам кой е. Трети. Ела. Не. Сега си ма бил, бе, брат, на 600. Ела, бе. Айде, бе. Добре. Изпълних си таска. Не. Що ме биеш, бе? Няма да ме биеш. Ще набия аз тебе. Айде. Hold up, wait. I just hit the jackpot. Старнала. Добре, бавничко, не е толкова бързо и... 12 пауър на фенбой. Още бавно. Много е бавно. Окей. Бъфи на Колт. Защо още едно? Не ми трябва. Много стана. Спайк на 13. Спайк на 14. Добре, чакай да взема купичките. Остатъка. Стара. Таз как се казва? Али папа. Али баба. Суперер, епик. Дай момиче, бе. Не ми дай момиче. Това беше за днес, хора. Ако искате още видеа на Brawl Stars, лайкнете това видео и се абонирайте. Можете и да пишете в коментари за кои някакви други игри да играем. На 10 лайка правя част, ще
Pus na oście, no widział. Na kłotę idę.